Днес ще ви покажа, чрез мъдростта на Невил Годард, коя е най-мощната фраза, за да проявите всичко, което искате, и да фиксирате ума си. Също така ще ви науча как и кога да я използвате. Невил Годард, ентусиазиран и усърден библейски учен, откри, че Библията е най-великата метафизична книга, която съществува. Чрез своите притчи той обяснява функционирането и поведението на законите на Вселената. Той вярваше, че Библията съдържа толкова голяма мъдрост, че служи като наръчник за просветление на съзнанието. В нея той намери ключовете за проявяване на всичко, което човек желае. Неговото откритие беше толкова просветляващо, че след като приложи тези знания, не можеше да не забележи непрекъснатите си резултати. Тогава той реши да научи света как да прояви всичко, което имат в ума си. Едно от първите неща, които осъзна, беше, че наистина сме създадени по образ и подобие на Бог. Ако сме създадени по образ и подобие на Бог, тогава трябва да притежаваме същата творческа сила. Той разбра, че Бог живее в нас, което ни прави отговорни за това, което проявяваме, и за живота, който имаме. Преди всичко да съществува, имаше само енергия и всичко е направено от една и съща енергия. По този начин всичко е взаимосвързано. Той разбра, че всички произлизаме от една и съща творческа енергия, независимо дали я наричаме Бог, Вселена, творческа сила, информационно поле и т.н. Всички тези термини по същество описват една и съща концепция. Той откри, че всичко вибрира във Вселената и езикът на комуникация с нея се осъществява чрез чувства. Никола Тесла, един от най-великите учени в историята, веднъж каза: ако искате да намерите тайните на Вселената, мислете по отношение на енергия, честота и вибрация. Невил Годард ясно изложи необходимите стъпки за привличане и проявяване на желания. Първата стъпка е да знаете точно какво искате. Невил обикновено правеше тази стъпка, особено точно преди да заспи. Това е подходящ момент да подготвите подсъзнанието си да съхранява информация за това, което желаете. Това е един от най-добрите начини да общувате с себе си, с вътрешното си аз, и да установите връзка с това, което искате и желаете. Може би сте преживявали как гледането на филм на ужасите преди лягане може да доведе до кошмари. По същия начин, лягането с притеснения нарушава почивката ви, тъй като умът ви работи, за да разреши тези притеснения. Вместо това, въвеждането на добре детайлизирана идея за това, което искате да постигнете, преди да заспите, ще програмира ума ви да намира начини и да предава информация на Вселената. Невил разбра, че вярата е доверието, което имате в постигането на вашите желания. Когато имате вяра, няма място за страх. Вярата ви дава абсолютна сигурност, че желаният резултат ще се материализира, няма друга опция. Несигурността е свързана с страх. Много хора твърдят, че имат вяра, но в действителност изпитват страх, че няма да получат желания резултат. Те се молят с отчаяни молби и прошения, което е погрешно схващане за вярата. Без сигурността, че нещо може да се случи, то няма да се прояви. Невил подчерта, че никога не трябва да искате нещо от някого, защото вие сте създателят и проявителят на вашите желания. Ако искате нещо от някого, вие отричате силата си и без вашата сила няма да проявите това, което искате. Вие сте проявител дори и за да избегнете случването на нещата. Ако вярвате, че не можете да постигнете или направите нещо, вашето желание ще се материализира в провал. Творческата сила винаги ще докаже, че сте прави. Невил призна, че мислите са енергия и предизвикват емоции, което ни кара да чувстваме и вибрираме специфични преживявания. Вие не сте това, което сте мислили досега, вие наистина сте това, което искате да бъдете. Вашите настоящи мисли са резултат от всяка мисъл и преживяване, които сте имали през живота си. Социалните и семейните убеждения често оформят нашето програмиране. Представете си, че сте родени в друга част на света и в друго семейство, бихте били напълно различни. Променете идеята,
че сте заседнали по определен начин и че не можете да бъдете други. Запомнете, че езикът на Вселената е чувството, затова това, което току-що ви казах, е абсолютно необходимо, за да дойдат резултатите. Невил казваше, че трябва да се чувствате достойни за това, което искате, но най-вече трябва да чувствате, че това, което желаете, вече ви принадлежи. Не можете да получите нещо, което не сте, както не можете да дадете нещо, което нямате. Затова Невил Годард установи най-мощната фраза за постигане на всичко, което искате и желаете – аз съм. Когато казвате «аз съм», вие заявявате, че сте едно с това, с което се свързвате. Когато казвате «аз съм изобилен», вие заявявате, че сте изобилен човек. Не е «аз ще бъда изобилен», тук е разликата. Разликата е във времето, в настоящето. Когато казвате «аз съм», вие се позиционирате в настоящето. Вместо това, когато казвате «аз ще бъда изобилен», вие се поставяте в бъдещето и това винаги ще остане извън вашата реалност. Това е мисъл, която ви отделя от вашето желание. Същото се случва, когато молите нещо да се случи и казвате «искам това или онова да се случи». Не се чувствате достойни за това, защото се чувствате отделени от вашето желание. Всички сме срещали хора, които искат положителни неща да се случат в живота им, но след това правят пораженчески коментари, като «бих искал да получа работа в тази компания, но съм сигурен, че има много по-квалифицирани кандидати и те няма да изберат мен». Това се нарича самоизпълняващо се пророчество. Това, което постановявате и създавате за себе си, е това, което в крайна сметка ще се случи. Да имаш самочувствие не означава да се заблуждаваш. Позволете ми да ви дам пример. Човек стои пред огледало и повтаря безброй пъти: «Аз съм красива, аз съм красива, аз съм красива». Въпреки това, дълбоко в себе си, тя се чувства грозна. Животът ще и кратко представи ситуации, които ще я накарат да се почувства грозна. Да имаш увереност означава да приведеш чувствата си в съответствие с това, което искаш. Затова трябва да отидете в сърцето си и да знаете, че заслужавате всичко, което имате намерение да бъдете и да имате, защото сте дете на божествеността. Следователно, Невил обясняваше, че трябва само да изчакате резултата. Не е ваша работа да решавате или да мислите как ще се случи, това е работа на Вселената. Не трябва да се намесвате или да се опитвате да насилвате нещата. Когато се опитвате да насилвате процеса, това е същото като да го отречете или да приемете, че може да не се случи, което подкопава вашата сигурност в метода